Всичко започва с един патент през 1886 година. Но да създадеш първия автомобил е само началото. Истинското предизвикателство е да създадеш автомобил, който времето не може да разруши. Замисляли ли сте се какво прави една машина безсмъртна? Дали е дизайнът, който остава актуален дори след половин век? Дали е инженерният гений, който отказва да се предаде дори след милион километри? Или е онзи първичен рев на двигателя, който кара кръвта ти да кипи? За марката Стрелъчевата звезда най-доброто или нищо никога не е било просто маркетинг. Това е религия. Днес отваряме най-свещените страници от архивите на Щутгарт. Това не е просто списък с коли. Това са 19 автомобилни легенди, които промениха историята. На първо място имаме Mercedes-Benz 300 SL. W198. Космическият кораб от 1954 година. Европа тъкмо се възстановява от руините на Втората световна война, когато през 1954 година на автосалона в Ню Йорк дебютира кола, която изглежда като паднала от друга планета. 300 SL не е създаден просто да бъде красив. Той е роден от пистата. Базиран на състезателния W194, той използва тръбна пространствена рама, която е изключително лека и здрава. Но има един проблем. Рамата минава точно там, където трябва да са нормалните врати. Решението на главния инженер е да закачи вратите за покрива. Така се раждат крилете на чайката. Но красотата му е само половината история. Под по-дългия преден капак се крие 3-литров редови шестак. Първият в света сериен двигател с директно впръскване на горивото, технология взета директно от изтребителите Месершмейт. С максимална скорост от 260 км в час, това е най-бързият сериен автомобил на своето време. Да караш 300 SL през 50-те е било еквивалент на това днес да притежаваш личен изтребител. На второ място имаме Mercedes-Benz W123. Пренасяме се в 1976 година. Светът има нужда от работен кон, а Mercedes създава танк. W123 е най-успешният модел в историята на марката с близо 2,7 милиона продадени бройки. Когато е пуснат на пазара, търсенето е толкова огромно, че се чака по 3 години за доставка, а хората продават местата си в списъка на черно с огромна надценка. Но защо е безсмъртен? Защото е проектиран във време, когато инженерите са диктували правилата, а не счетоводителите. Най-известният пример е гръцкият таксиметров шофьор Грегорис Сакинидис. Неговият 240 дизел с едва 65 конски сили изминава доказани 4,6 милиона километра. Двигателят е сменян, но оригиналното шаси понася всичко. W123 не се опитва да бъде бърз. Той просто обещава, че винаги ще те заведе там, за където си тръгнал. Дори ако крайната ти цел е края на света. На трето място имаме една изключителна легенда. Mercedes W140 S-класа. 90-те години. Разработката на този автомобил струва на Mercedes астрономическия за онова време $1 милиард. Наричат го мечокът. W140 е създаден с една единствена цел – да бъде най-добрата кола в света. Точка. Дизайнерът Бруно Сако рисува автомобил с монументално присъствие. Вътре двойни стъклопакети, които спират всякакъв шум или конденс. Врати, които се дозатварят сами с вакуум. Климатроник, който продължава да топли купето 20 минути след изгасване на двигателя. А когато включите на заден ход, преди ерата на парктрониците, от задните калници изкачат две малки хромирани антенки, за да ви покажат къде свършва колата. Това е и първият Мерцедес, който получава чудовищен V12 двигател. W140 не просто превозваше пътници, той ги изолираше от проблемите на пространствения свят отвън. А четвърто място, Mercedes 190E 2.5-16 Evolution 2. W201 беше замислен като спокоен семейен седан, но когато BMW пуснаха своето M3 в Щутгарт, обявиха война. За да сертифицират колата си за състезания в DTM, Mercedes трябваше да произведат 502 улични бройки от тази аеродинамична лудост 190E 2.5-16 Evolution 2. Този автомобил изглежда така, сякаш е готов да отхапе главата ви. Коефициентът на въздушно съпротивление е драстично намален, а гигантското задно крило генерира истинска притискателна сила. Двигателят е разработен с помощта на британските магиосници от Cosworth 4-цилиндров 16-клапанов мотор, който се развърта с агресия, непозната до тогава за Мерцедес. Твърди се, че когато инженерите
феновете на BMW виждат аеродинамиката на Evo 2, те казват, законите на физиката в Щутгарт трябва да са различни. Колата печели шампионата и остава завинаги в залата на славата. На пето място имаме един танк. Mercedes G-класа W463. Малко автомобили започват живота си в кълта на бойното поле и завършват пред казината в Монте-Карло. G-класата е поръчана през 70-те години от иранския шах като военен всадеход, който трябва да бъде неразрушим. Дизайнът е начертан буквално с линийка, плоски стъкла, прави ъгли, външни панти на вратите. Но Мерцедес усещат, че и цивилните искат тази мощ. W463 запазва рамата от стълбовиден тип и трите 100% блокажа на диференциалите, които му позволяват да катери наклони до 45 градуса. С годините обаче интериорът се превръща в дворец от кожа и дърво, а под капака се настаняват безумни V8 и дори V12 двигатели от AMG. G-класата има аеродинамиката на тухла, харчи като камион и струва цяло състояние. И въпреки това, или може би точно заради това, тя е върховният статус символ. Тя е безсмъртна, защото отказва да се съобрази с модерните правила. На шесто място имаме една легенда. Mercedes 500 W124. В началото на 90-те години Mercedes искат да натъпчат 5-литровия V8 двигател от Roadster SL в седана W124. Но има проблем. Двигателят е толкова широк, че колата не може да мине през поточната линия в завода. Затова Mercedes се обръщат към своите съседи в Щутгарт, Porsche, които по това време изпитват финансови затруднения. Така се ражда съвместният проект 500E. Шаситата се изпращат от завода на Mercedes до завода на Porsche, където се преправят и разширяват на ръка. След това се връщат за боядисване при Mercedes. И накрая пак отиват в Porsche за монтаж на двигателя. Една кола пътува напред-назад в продължение на 18 дни. Резултатът: 326 конски сили от 0 до 100 за 6 секунди през 1990 година, забележете. И визия на обикновено семейно такси. Това е абсолютният ултимативен слипър автомобил, който наказваше спортни коли по светофарите преди собствениците им да разберат какво ги е ударило. Следващият в списъка е автомобилът на императорите. Mercedes-Benz 600 Grosser W100. Забравете Rolls-Royce. Ако през 60-те и 70-те години сте били истински властелин на света, крал, поп-икона или просто диктатор, вашият автомобил е бил 600 Grosser. Mercedes го създават без никакви финансови ограничения, тъй като електрическите моторчета по това време били твърде шумни за стандартите на марката. Инженерите създават безумно сложна хидравлична система под налягане от 150 бара. Тази хидравлика контролира всичко. Отварянето и затварянето на прозорците с гилотинна скорост, която може да счупи морков, ако го сложите на пътя на стъклото. Регулирането на седалките, шиби даха и дори затварянето на багажника. За да задвижва тази 3-тонна крепост, Mercedes конструират изцяло нов 6,3 литров V8 двигател M100. Grosser е върхът на мегаломанията на 4 колела. Естествено, като говорим за легендарни Мерцедеси, няма как да пропуснем Mercedes SLR McLaren. Какво се случва, когато Формула 1 се пренесе на улицата? В началото на 2000-те години Mercedes доминираха на пистата заедно с McLaren. Те решиха да отпразнуват партньорството си, създавайки Hyper GT автомобил. Дизайнът с дългия нос е вдъхновен директно от болидите в Формула 1. SLR е изцяло изработен от карбон, монокок, който гарантира екстремна здравина и лекота. Под дългият безкрайен капак, изтеглен максимално назад към кабината, се крие 5,4 литровият ръчно сглобяван V8 с механичен компресор. Понеже подът на колата трябва да е напълно плосък за перфектна аеродинамика, инженерите не намират място за изпускателната система. Решението: ауспусите излизат директно отстрани, точно зад предните гуми, обгръщайки кабината в неистова звукова стена. SLR остава един от най-радикалните проекти на века. На девето място имаме Mercedes W113, иконата на стила. Не всяка легенда трябва да чупи рекорди на пистата. Представен през 1963 година, W113 SL е дело на гениалния дизайнер Пол Брак и инженера по безопасността Бела Барени. Именно Барени патентова деформационните зони. Зони в предната и задната част на купето, които се смачкват при удар, за да
абсорбират енергията, предпазвайки пътниците вътре. Това прави W113 първият спортен автомобил в света с клетка за безопасност. Но светът се влюбва във външния му вид. Специфичната форма на твърдия покрив, краищата му са повдигнати, а средата е леко вдлъбната, напомняйки на покрива на азиатски храм. Тази форма не е само красота. Тя позволява по-големи прозорци, перфектна видимост и лекота. Тази кола няма грам агресия, само чиста, неподправена елегантност. На 10-то място сме сложили една легенда – Mercedes C63 AMG W204. В края на 2000-те години светът бавно започва да говори за екология и даунсайзинг – намаляване на обема на двигателите. AMG отговаря на това по най-хулиганския възможен начин. Те взимат компактното купе на C-клас и буквално забиват вътре най-големия възможен двигател – легендарния M156. Това е 6,2 литров атмосферен V8, първият двигател проектиран от нулата изцяло от AMG, а не базиран на стандартен мотор на Mercedes. Със своите над 450 конски сили и над 500 в Edition 507, тази кола беше прекалено мощна за шасито си. Задните гуми издържаха буквално седмици. Колата беше остра, първична и изискваше уважение, защото всяко по-рязко натискане на педала на газта се опитваше да я завърти. Днес, когато почти всичко е хибридно или турбо, W204 се помни като последният велик атмосферен мускулест автомобил в Европа. На 11-то място имаме Mercedes 300 SL 6.8 AMG. Запознайте се с червеното прасе. През 1971 година Ванер Ауфрехт и Ерхард Мелхер, двама инженери, които наскоро са основали малка тунинг компания на име AMG, решават да се състезават. Но вместо да изберат лека спортна кола, те взимат най-тежкия и луксозен седан на Mercedes 300 SL. Те премахват луксозния интериор, но оставят тежкото въздушно окачване. Разпробиват оригиналния 6,3 литров V8 до чудовищните 6,8 литра, постигайки 428 конски сили. Слагат огромни магнезиеви джанти от експерименталния C111 и раздуват калниците. Когато този над 1,5 тонен мастодонт се появява на пистата, публиката му се смее. Наричат го червеното прасе. Подигравките спират, когато прасето финишира на второ място в генералното класиране, буквално прегазвайки конкуренцията на правите отсечки. Тази кола доказа, че невъзможното е възможно и превърна AMG в легенда. На 12-то място сме сложили Mercedes CLK GTR, състезателна кола с регистрационен номер. За да се състезаваш в шампионата FIA GT през 1997 година, правилата изискват колата ти да има улична версия, достъпна за обикновени клиенти. Затова Mercedes конструират състезателния болид CLK GTR само за 128 дни. А след това се налага да произведат 25 бройки от него за движение по обществената пътна мрежа. Тази кола няма нищо общо с нормалното CLK, освен формата на фаровете и стоповете. Тя е изцяло карбонов състезателен прототип, в чието гръб е монтиран 6,9 литров V12, буквално закрепен за шасито без тампони, пренасяйки всички вибрации директно в гръбнака на шофьора. Няма радио, няма истински багажник, видимостта назад е нулева. С цената от над 1,5 милиона долара през 90-те, това беше най-скъпата серийна кола в света. Това е върховният уличен екстремизъм, носещ емблемата на Mercedes. На 13-то място имаме Mercedes R107 SL, звездата на Холивуд. Ако W113 беше легендарна, то нейният наследник R107 беше непоклатим. Това е моделът, който остава в производство за шеметяващите 18 години, от 71 до 89 година. Вторият най-дълго произвеждан пътнически Mercedes след G-класата. R107 беше отговорът на новите брутални изисквания за безопасност в САЩ. За да ги покрият, инженерите го правят толкова здрав, че колата тежи сериозно, спечелвайки си прякора бронираната кола в завода. Този SL не е спортна кола за атакуване на завоите. Снабден с мощни V8 двигатели като 560 SL за американския пазар, той предлагаше лукс, тишина и усещане за тотален престиж. Това е колата, която всички успешни лекари, адвокати и филмови звезди в Холивуд трябваше да притежават през 80-те. Продължаваме с Mercedes SLS AMG. Половин век след оригиналния 300 SL, Mercedes решават да възкресят крилете на чайката. Но SLS е нещо много по-специално. Това е първият автомобил, проектиран изцяло от начало до край от AMG, без да е базиран на съществуващ модел на Mercedes. Пропорциите му са комично драматични. Предният капак е дълъг над 2 метра,
а вие седите практически върху задната ос. Двигателят е позициониран зад предните гуми, а скоростната кутия е отзад, за перфектен баланс на теглото. Но има един проблем с вратите. Какво става, ако колата се преобърне по таван? Инженерите инсталират експлозивни патрони в пантите на вратите. Ако колата остане по таван повече от 10 секунди, болтовете се взривяват, позволявайки вратите да бъдат избутани от пътниците. SLS съчетава ретро-романтиката с високите технологии и си гарантира място в вечността. На 15-то място имаме Mercedes W124. Говорихме за 500E, но цялата платформа W124 е отделен връх в човешката цивилизация. Представен през 1984, дизайн отново на Бруно Сако, това е първият модел, официално кръстен E-клас. Инженерното ниво тук е маниакално. Задното окачване с 5 носача преобърна представите за комфорт и стабилност в този клас. Аеродинамиката достига коефициент 0,28. Невероятно постижение за визията на тази кола. Дори че стачката на предното стъкло е само една, но разполага със сложен механизъм, който я изтласква въглите, за да изчисти 86% от стъклото. Дизеловите им двигатели като OM602 станаха легендарни с това, че могат да работят с олио от фритюрник и да изминат над 1 милион километра без основен ремонт. За автомобилните Mercedes ентусиасти W124 е върхът. Последният свръхпроектиран модел за масовия пазар. А сега връщаме се почти век назад, към 1928 година. Преди да основе собствената си компания, гениалният Фердинанд Порше работи за Мерцедес. Неговият шедьовър е SSK – Суперспорт къса база. Това е колата, която доминира моторните спортове в края на 20-те години. Нейното сърце е гигантски 7,1 литров двигател, оборудван с механичен компресор. Когато пилотът натисне педала на газта до край, компресорът се включва с ужасяващ вой, вдигайки мощността до близо 300 конски сили. В ръцете на легендарния пилот Рудолф Карачиола, ССК смазва конкурентите си навсякъде. Днес са останали само 4 или 5 напълно оригинални екземпляра в целия свят, което прави ССК един от най-търсените и безценни автомобили в човешката история, с цени надхвърлящи десетки милиони. На 17-то място имаме чудовището на въртящия момент – Mercedes E55 AMG W211. В началото на новото хилядолетие се зароди една луда война на конските сили и AMG хвърлиха ядрена бомба. W211 E55 AMG на пръв поглед е просто красива, комфортна очиларка с кожени седалки и функция за динамичен масаж в завоите. Но тайната му се крие в двигателя M113K. 5,4 литров V8 комбиниран с механичен компресор. Резултатът: 476 конски сили и абсурдните 700 Нм въртящ момент. Този семейен седан ускоряваше толкова бързо, че при появата си беше по-бърз от някои модели на Ферари. Двигателят е толкова здрав, ботамент от кована стомана, че и до днес тунинг ентусиастите го ползват, за да вадят над 700-800 конски сили без да отварят мотора. E55 остава в историята като един от най-надежните и брутални AMG седани на всички времена. На предпоследно място сме сложили Mercedes SL65 AMG Black Series. Когато от AMG добавят надписа Black Series, те спират да бъдат учтиви. През 2008 година те взимат луксозния кабриолет SL и извършват истинска хирургическа интервенция. Премахват сгъваемия покрив и заваряват на негово място фиксиран карбонов таван за здравина. От оригиналните панели на каросерията остават само вратите и страничните огледала. Всичко останало е ново, по-широко и изработено от карбон. А под капака 6 литров битурбо V12. Мощността е 670 конски сили. Въртящият момент е толкова голям, 1200 Нм, че инженерите трябва да го ограничат електронно на 1000 Нм, за да не се пръсне 5-степенната скоростна кутия на парчета. Тази кола е трудна за каране. Тя е тежка в предницата, нестабилна при пълна газ и плашеща. Но именно тази непреклонна, варварска мощ я прави абсолютна легенда. Завършваме с автомобил, който напомня, че съвършенството не винаги се измерва в секунди от 0 до 100. Mercedes-Benz 190 SL. Докато 300 SL Gullwing беше недостъпен суперавтомобил за мултимилионери, прозорливият вносител Макс Хофман поискал от Mercedes по-малка, по-достъпна алтернатива. Така през 1955 година се ражда 190 SL. Базиран на обикновено шаси с 1,9 литров 4-цилиндров двигател и едва 105 конски сили, той
не беше състезател. Но това нямаше значение. Той изглеждаше също толкова зашеметяващо като големия си брат. Беше перфектният любимец на звездите и жените, който дефинира изцяло нов пазарен сегмент. Този модел създаде традицията компактните луксозни роудстъри, по-късно SLK и SLC. И доказа, че магията на звездата може да бъде достъпна. 19 машини, от безкомпромисни състезателни зверове и неунищожими дизели до дворци на колела и първични унищожители на гуми. Те са различни по форма, мощност и цел, но са обединени от едно – философията, че инженерингът е изкуство. В свят на бързооборотни стоки и краткотрайни тенденции, тези мерцедеси ще продължат да живеят дълго след нас. Те не са просто превозни средства. Те са исторически паметници от стомана, бензин и страст. Кой от тези 19 безсмъртни модела бихте прибрали в своя гараж на мечтите? Напишете в коментарите. Ако това автомобилно приключение ви хареса, ударете един лайк и се абонирайте, за да не изпускате следващите ни автомобилни истории. До скоро!